Здравейте, казвам се Иван Парк, а вие как сте? Всичко добре ли е? Днес искам да обяснява една корейска музика, който е Home Sweet Home на Big Bang. Защото Big Bang те са много популярно, особено те работеше много дълго време, почти мисля, че 20 години. И сега също те имат много големи като фенове. Това е защо като миналата месеца там имаше една като нова музика, Home Sweet Home. И сега ще обяснява няколко текстове на Home Sweet Home. Добре, първото на корейски, 오랜만에 옛 노래해. Това значи на български отдавна аз пея стара песента. И второто на корейски 듣고 맛보고 즐기고. Това значи на български хапвам, вкусвам и радвам. Добре, третото на корейски 외롭다는 말 하지 마. Това е значи на български не казвай, че ти си сам. Защото 외롭다 това е като сам или сама и 말하지 마 е като не казвай. И накрая още има един изречение. 네가 있을 곳에 내가 있는 걸. Това значи на български аз ще бъда там, където ти си. Това е много, мисля, че simple, като не е много трудно изречение, но много смислено и също полезно. Дори ние говорим понякога като много близките също. Аз все още помня, когато аз бях като по-малък, Big Bang в Корея, Южна Корея, Big Bang беше много популярно. Защото всяка година те направиха като много добре музика, много добри музика. Примерно има няколко популярни песента, като Fantastic Baby или Haru Haru и особено 거짓말, който е значи като ръже. Това е един от най-популярни и също любимите музика на мен също. Добре, ако искате ли да като знаете като други K-pop музика, тогава аз пак ще дойда. Добре, благодаря. Хайде, чао.